Здравейте! В този епизод ще стане дума за войната на Петата антифренска коалиция от 1809 година, важна част от Наполеоновите войни. Австрия е изляза от войната на Третата коалиция с мирния договор от Пресбург, днес Братислава, от 26 декември 1805 година, който е изключително несправедлив за нея. Губи Форара-Оберг, Тирол и други територии, наложена е сериозна контрибуция и това поражда желание за реванш. Ерцхерцог Карл е гласът на разума, настояващ за още реформи и изчакване. През 1808 година Наполеон е започнал испанската кампания, която ще се окаже неговият Виетнам, но това още не е ясно. Австрия разчита, че Прусия, която пък е унизена от мирния договор от Тилзит от 1807 година, с който тя изляза от войната на следващата четвърта антифренска коалиция, ще се включи на нейна страна и Русия няма да я атакува в гръб. Войната на Петата антифренска коалиция започва на 9 април 1809 година. Ерцхерцог Карл, който е член на управляващата династия, нахлува в Регенсбург, Бавария, но е забавен от лошото време и логистиката. В крайна сметка не успява да се задържи и да вдигне германските държави на бунт срещу Франция. Прусия не се намесва. Наполеон влиза в Виена на 13 май. На 21 и 22 май се състои битката при Асперен Ейслинг, в която той губи. Това е първото му поражение като император на Франция, като император на французите. Първото му крупно поражение. Освен това, друг тежък удар за него е гибелта на близкия му приятел Жан Лан, който е бил изключителен военен. Единият му крак е откъснат от гюле. Смъртта му е пресъздадена в картина на известен художник. Но австрийците бездействат в продължение на 2 месеца до следващата голяма битка. През това време доведеният син на Наполеон, Южен Дюбуарне, успява да разгроми австрийците в Италия. На 14 юни пък се състои битката при Раап в Унгария. В същото време избухва Тиролското въстание начело с Андреас Хофер, който бележи няколко победи. Първата битка при Бергизел на 12 април 1809 година, както и втората на 25 и 29 май 1809 година, които се увенчават с успех. На 5 и 6 юли 1809 година се състои битката при Ваграм, близо до Виена. Крайна сметка австрийците губят, макар че това не е разгромното поражение, което Наполеон е очаквал. Те се оттеглят организирано, като реформите на Ерцхерцог Карл са дали своя ефект. На 12 юли е сключено споразумението от Знайно на чешки, не с Чехия, тогава е била част от Австрийската империя, но всички австрийски владения на юг от Дунав са във френски ръце. Австрийците са загубили на фронта в Западна Галиция, сражавайки се срещу създаденото от Наполеон Варшавско херцогство. На 12 юли е подписано това споразумение от Знайм. Английската експедиция в Белгия обаче се проваля. Освен това Русия атакува в гръб и в крайна сметка на 14 октомври 1809 година е подписан мирния договор от Шонбрун, който е още по-тежък от Пресбургския. Този път Северен Тирол отново е стъпен на Бавария, но южен на кралство Италия, което също е създадено от Наполеон като Рейнската конфедерация. Освен това Австрия губи Залцбург и други територии. Между другото губи целия си излаз на Адриатическо море. Тези територии по-късно образуват така наречените илирийски провинции. Наложени са ограничения на числеността на австрийската армия
и изключително тежка контрибуция. Австрия се задължава да се присъедини към континенталната блокада. Междувременно Андреас Хофер на 13 август 1809 г. постига още една победа в третата битка при Бергизел, като на 15 август е назначен за управляващ областта, временен регент. Друга голяма фигура е Фердинанд фон Шил. Прусия в крайна сметка не се намесва, но има отделни отряди. В крайна сметка те са разбити. Фердинанд фон Шил загива при отбраната на Штраузун, докато се опитва да избяга. Фон Дьорнберг успява да избяга. Това е друг въстаннически предводител. И съгласно мирния договор от Шонборн, Тирол е изгубен. Андреас Хофер този път опитва въстание на свой риск, но в крайна сметка в първата битка, в четвъртата битка при Бергизел, той губи на 1 ноември 1809 г. Вече имах видео за него и е заловен с предателство и е разстрелян. Победата във войната на Петата коалиция бележи апогея на Наполеоновата империя, но в крайна сметка семената на падението са посяти.